Еми, второто за деня над гробницата на бащите. Ето го, връх Голямо градище. 2 за 1 връхче и ето го. Връх Голямо градище. Не е висок, хора. Аз малко вижте как съм тръгнал по дънки и по чехли, защото съм на морето. Но има и площадка. Снимаме гледката от площадката. Красота! Много красива гледка. Ето. Еми, това е.